Sa. Shalaka. Shalakatma. Shalakatma. Sa. Shalaka. Shalakatma. Shalakatma. Sa. Sattva. Halal. Sattva. Halal. Sattva. Halal. Shala. Halal. Shala. Halal. Shala. Halal. Elohim. Leva. Senzu. Elohim. Leva. Senzu. Elohim. Leva. Senzu. Elohim. Elohim. Alibecha. Macha. Elohim. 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 Alibecha. Macha. Elohim. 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 Alibecha. Macha. Cavalos, Christis, Vestis, Calus, Calum, Alton, Ivaus, Ilit, Vestis, Ivaus, Ilistan, Iviris, Caris, Lundis, Apel, Mavun, Achim, Caloas, Calas, Bistis, Caloas, Calaldin, Telendas, Telendas, Evolus, Icumbar, Bilindis palas vestis, bilindis palas dan, embultandus pisos, usum, puldan, calcanos, ramassas, fices, custos, duchá, tulon, tulur, talenta, cartela, icassos, icalmos, icalelentas, aludo, aludo, Amen. Oh. Oh. Amen. Oh. Oh. Hello. Hello. Amen. Hello. Hello. Amen. Hello. Hello. Съботата още от Исусово време е по-свещен ден от неделята, макар че неделята е ден на слънце. И за земните жители неделята е великолепен ден. Но за всички духовни души е събота. И аз се чудих защо съм роден в събота. Защо толкова много обичам съботата от дете, повече обичам от неделята. Докато ми стане ясно, че съм роден на 12 май, аз съм кръстен точно на 24 юни, на 44-я ден от 12 май. Кой се е родил на 24 юни? Онзи, който е кръстил Исус Христос. Йоан Предтеча, Йоан Кръстител. Значи е кръстил и мене. В църквата, която беше, само че попа му беше името духовното на свещеника Дионисий. Защо Дионисий? Дионисус. Защо в църквата Свети Георги? Защо съм роден няколко дни след Гергьовден? Той е на 6, аз се раждам на 12. Защо дядо ми е Георги? Защо прадядо ми също, прадядо ми се Георги има? След Радивоя Изворски имал син Георги, който аз за това съм вземал тази фамилия, защото тя от 1000, да кажа, той е роден 1795 година, прадядо. Аз съм го написал в
Аз и Пикасо, горе-долу историята на нашия род. Така, не е дадено много на такива, горе-долу като мене, но духовните просветители не трябва да говорят, да се занимават, да говорят за себе си, повече отколкото е малко, макар че учителя, като е говорил за себе си, от всичките му беседи са събрани и са извадени в една книга някъде към 300-400 страници. Значи доста е говорил, ама понеже на 7000 беседи, по едно изречение да извадиш, пак става много. И 7000 изречения ще става. Ако е казал по 2, става 14 000. А по 3 и така. И да спориш. Не спориш никога за нищо с никого и не се пазариш за нищо. Цената е такава, каквато ти я спуска. Изконя цена, виждаш, че тази цена е 10 пъти по-голяма, 100 пъти. Но ако искаш да го получиш това, я плащаш. Без да кажеш гък. А след това Господ, но ще му вземе онова, който те е излъгал, и ще му го вземе 10, 20, 50, 100 пъти. Няма начин да остане. Особено когато излъже един духовен човек. Аз имам много примери, Силвина е свидетелка, как в една от бившите френски колонии, те са 3, Марокко, Алжир и Тунис. Жената, която не развеждаше там и не превеждаше, беше женена за местен човек, доктор, който учил в България, каза, тук е чест за местните хора да излъжат бял човек европеец, защото като видят бял човек, започват да му говорят на френски. Те го мислят, че е французик. И така, и ни излъза едно младо момче с лице на ангел. Аз го виждам още като веднага. Ще ни излъжи. Не излъжи. Нищо. Силвинка ся да съд. Вика, как? И така нататък, как може да се оставиш да ти излъжи? Той даде една купчина дневни монети. Викам, добре, бе, нищо. Имаше плод зеленчук точно срещу котел. На следващия ден никой не влезе. Една бабичка излезна само, аз погледам през прозорците и влезнават. Край. Бизнеса му за след 2 седмици или 1 месец той няма да има вече магазин и няма да има бизнес, защото не е излъгал кой да е. Те допеше от село Чуковезер, който ми е приятел, нали? Има там една каруция, една кобила, дето разказва кири и прави. Ако го излъжа, ще му се развалят примерно 100 банана. И с това ще мине. Ама не може, ако излъже Георги Извърски, да мине с 100 банана. А просто не мога да стане. Ще мине с цялото предприятие и с всичките работи. Да. И освен това, да, Силвинка ми беше дала за капе, пиех тогава, това турско капе. Беше дала 10 техни пари, не знам, дина или какви бяха, или 100. И вика, да остане. Викам, чакай бе, аз като отида, поне като кажа кофе и това, онова, викам, на англо-български или на какъв език, но не да сбира или да. Но там, въпреки всичко, тя е най-цивилизованата от трите държави и там се е разрешено на жените да гласуват. Въпреки всичко, не трябваше да ходи Силвина сама жена по улиците в никакъв случай. Трябва да ходи, види, и там имаше един компютърен клуб и аз отивам, оставяме там. За всеки случай, това е на 200 метра от хотела, ама все пак. Тая инструкция ми прави нашата преводачката, където ни покани без да знаеш защо. Нали, изнасяме беседа, там пред българската общност, а и дойдеха арабите, които са женени за българки, те обикновено са учили в България. Инженери, доктори и така нататък. Нали? И тя беше 17 години там и каза, вижте, каква е психиката. 17 години, вика, откам се женена, децата ги водеше винаги с децата. Той не я пуска сама. Той най-големият син беше така някъде към 15-16 години, или двете, или трите с нея. И ги водеше на баня, общата баня, където е, на басейн, има и баня да ги къпе. Защото вика, ние нямаме в къщи топла вода. Грея на нещо да сгрее водата. Но бойлера си седи с извадени. Само те да се свържи от електротехник. Тя била учителка там. И вика, имам пари, вика, и му викам на моя мъж. Ще извикам електротехника, само да го свържа. Не, аз ще оправя нещата. 17 години.
той оправя нещата. 17 години не включва бойлера. Това е прекрасна психика и затова аз казвам. Тия хора са непобедими. Дори и това го взимам като положително. Така трябва да се гледа на човек. Нали ме разбира? Значи това е положителност. Това е прекрасно. Защото за да живееш в пустинята, да живееш в тия краща, ти трябва да имаш една изключителна издържливост, както всички уния, които живеят в тъй наречения далечен север, където и аз съм бил в Западен Сибир. Източен е много далече. Разликата между Западния Сибир и Източен е, че няма сибирски кедли в Западен Сибир и няма уссурийски тигри. Всичко останало. И там съм изкарал много. 2 години и половина, което е все едно да живея в Лас Вегас 25 години, да си щакам топло из Калифорния долу, плажове, палми, идеално. Тия 25 години се равнява за 2 години и половина на себе. Значи, ако живея на себе 25 години, 250 години съм живял на лазурния брак. Яхти, хубавици. Виждате ли как се съотнасят нещата? Стига ви толкова информация за тази днеска 22-ри. И не знам какво ми стана да ви говоря. Освен това, че казах нещо, много хубави бяха благопожеланията и ми спуснаха, както виждате, на този космически език, в стихове. Римувано ли беше или не беше римувано? Молитвата беше римувано. Това ви е дар на вас. Разбирате ли? Това ви е бонус. Да, който е тук, печели. Вчера викам на един юнак, той отдалече и си е направил туда да дойде. И аз викам само за това, че дойде ти, викам, той каза, майка ми е тук и не знам кой още казал от трудата. Дали братовчетка, дали с... Викам, знаеш ли, това, че си направи труда да дойдеш тук, значи, изчисти част от кармата на вашето семейство и специално от теб, защото той вика, усещам, че нещо ми тежи. Върви си спокойно, изчистено. При тебе всичко. Защото той дойде там, чакаше и дойде и донесе номеца. Те не идват. Само той беше дошъл. Много свестно момче и видях как всичко просветля около него. И му казах. Така. Значи, всички усилия се награждават. Пак казах, вчера казах официално народната поговорка. Много обичам, ама едно време не може да я разбера. Те са две. Едното е, зало да работи, зало да не стой, и другото е, направи добро и го хвърли в морето. Я гледай ти. И аз викам, как ще направиш добро и го хвърляш да се откараш от доброто? Нали, съземното съзнание, което е, ни винаги иска 50-50, танто за танто, танто за кукурило и така нататък. Нали, нещо да си надал на вера все пак. Как ще направиш добро и ще го хвърли? Значи, някакво благо го хвърляш в морето. Да, ама благото ще се върне. И се връща точно при оня, на който му е необходимо и за момента, когато му е необходимо. Ще ви кажа два случая. Първо, че след като хвърлиш доброто, взима си златния пръстен с някакъв. Изважда го някой риба, млад, хубав риба, това, обаче няма пари, човека беден. Обаче има една богаташка дъщеря. Той се върти, тя го обича, ама няма как. Като вари този пръстен, той царски, кралски, императорски пръстен, струва много. Отива. Колата, топалка, това, спира пред къщата на любимата, баща и гледа. Вика, това ли е оня бедняк, бе? То ли е този клошар, бе? Ти, дето си се засилила, искаш да се жениш за него. Ти нормално ли си? И тя вика, тато, той е с БМВ последен модел. Я го виж какво е. Ма така ли? Добре, бе, дъжте веднага стават работите. Това не са приказки, това не радиш. Това си истини. Разбирате ли? На човек му е необходимо, още два случая ще ви кажа, когато направи добро. Имах един приятел, който 25 години е вече в Испания, тирачи. Иво, автомонтьор,
дъщеря му беше, не дъщеря му, сестра му би беше колежка учителка, и аз се свързвам и тя вика, майка е билкарка, еди къде си там из Врачанския Балкан, много специалистка, аз вече уча билки такива, занимавам се. Викаме, беше ме вземе ли? Вика, ще те вземе. И аз отивам и сега баба Елена ме гледа. Вика, Георги, ти какво си? Таска съм, викам, нали съм на дъщеря ти колега там. Български език, имам специалности и физкултура. Магистърът съм по филолог. Така. И не съм завършил физкултура в, така да се каже, в ВИФ, Висшия институт по физкултура и спорт, а в университет. Защото другаря Тодор Живко, когато поздравява студентите за 8 декември, аз съм го казва така. Драги студенти, и вие от ВИФ. Ясно как са станали ВИФ-аджиите студенти, нали? Ама аз съм имам университетско образование за физкултура и спорт. Черно на бяло. Така. Да се похвалят. И сега. Иво вика следния случай. На гости сме в Перник, те са от Враца. И вика, ама това са в първите мътни години, когато имаше много пътни бандити. Нали, обядат по колите по пътищата. Вика, отиваме с една жигула и жена ми кара, защото аз съм пил. И се прибираме след полунощ, 2 часа. По-нове едно БМВ, пред нас, зад нас. И аз викам, тия какво искат? А няма жива душа по повод това. И вече излизаме, вика така, казва, минахме през Перник и се наближаваме към Княжево, към Бояна да прехвърлиме, вика, Битоша и така. И от едната страна има голям дол, където един завой и след това влизаш, минаваш през Бояна и от другата страна е Княжево. Черния кос и се спускаш надолу, който познава София, знае. И вика, изведнъж БМВ-то, вика, се опитва да ни засече отпред. Вика, виждам, че иска да ни спре. И викам на жена ми, намали бе, тя ще ни блъса. И тя намали скоростта и уния так. Обаче като спряха, БМВ-то се хлъзна и почва да се премета в дола надолу. И замина. Аз съм и вика, светлините му светят и спря така по гъб. И уния излизат и чувам, един вика, сигурно кръка не е щупен, момчета, това. И аз спираме горе на пътя, а те вика на 20 метра така надолу. И един вика, казах ви, какво ще вземем от тази жигула? Вие нормални ли сте? Пътни бандити. И аз викам, стана ли нещо, бе, момчета, сега ще извикам, вика, бързата помощ и полицията. Не, никой не викай. Като се развикаха, вика отдолу. Не. Сега. Иво беше по-добър от мене. Сега не знам дали съм станал по-добър от него, но беше истински човек. Значи аз, когато един път беше бързал сина му, го беше завел, ама има за какво. Момчето на 13 години хвърляли пиратки в двора на комшията и она изкача, те трима бягат, ама той лови него. Връзва го с едно въже, она от тия специалните войски бил. Кацва го в колата, кара го и го връзва за едно дърво в главата. Свържа и се прибира. Обаче уния двамата гледат скоро след колата. Той бавно върви там. То гората е до село. Така. И отиват и го развързват. И она идва, оплаква се такъв. Вика, че да питаме защо. Вика, има някакъв повод. Защото аз викам, сега взимаме по една тачка, едно дървце, дръжка от лопата, те са много здрави за бой. Прескачаме оградата, оня човек сам си живее, се закочил и възрастен. Нищо, че е от тия. И викам, с тебе двамата и го пребивам. И той вика, как вика, ти си луд? Аз поне бях бъбит тогава. И на млади години, това нищо не ми пречи. Викам, бе, сам ще свърша там. Как сам, бе? Чака да питаме. Вика тия двамата другите, неговите приятелчета, вика и сина си, и той хътна. Крушката си имала опашка. И аз тогава разбрах, нещо ми светна и викам, така не бива да се отмъщава веднага. Значи трябва да се разучи, както римляните казват, да и другата страна, нали, да я чуем. Дава ти думата. Така. Следователно, това е блестящ пример, когато правиш добрини, когато точно ти е необходимо, кака съдба вече не карма, кака съдба да спасява. Да си имаме работа вече само с нея. С кака съдба. Кака карма. Значи, по-добре да си имаш работа само с съдбата, защото съдбата се казва 1000 пъти.
Кака карма е лошото, че иде, кака съдба е доброто. Но съдбата ти е програмата, която е спусната отгоре за тебе и която ти е направена за този живот точно. Значи, кармата изобщо няма да съществува, да кажа, може би след 3000 години, може и само след 300 години. Да, няма. Но няма да я има. На Земята поне. До другите планети, които като бившата Земя, ще я има. Ама на бъдещата Земя и на тази, която в момента ще стане, след като си изчисти, като минат тия работи, за които говорих вчера, всичко идва на място. Всичко се нарежда. Небесните сили се разклащат. Ама казват, разклащат се. Ама това трябва да се разбере, че всичко си се намества. Ама се намества на Земята. Защото те го наместват отгоре.